Клипа го снимахме в София. Беше много забавно, много интересно. Снимах с Валери Милев, един уникален режисьор. Просто всичко беше на топ ниво. Снимахме може би около 15 часа. Клипът е заснет още януари месец. Беше много студено. Ще видите и в кадрите в последствие. Има едни кадри, в които ме пръскат с вода с един пожарникарски кран. Искам да ви кажа, че просто струята е толкова силна, че едва съм се задържала на едно място. Просто ме изместваше и имах страшни болки в тая част на корема. Впоследствие